Здравейте, казвам се Росен Даскалов, изпълнителен директор на компанията Syncars Industry. Днес искам да ви покажа докъде сме стигнали с нашото бейби, нашия демо автомобил за панера в Мюнхен. Остават просто броени дни. В петък автомобилът трябва да пътува за Мюнхен. Това са нещата, за които ви разказвах, вече сгубени по-отблизо. Например, това е roll cage-ът, който защитава, така да се каже, шофьорът или пилотът на автомобила от акциденти и съответно държи целият bodywork. Съответно виждате в предната част колко много тръби има. Тези всички тръби създават една обща структура, която, както казах, основно се грижи за пилота при евентуален инцидент. Тук е разположена кормилната рейка, предна част на автомобила, която идва от реномиран производител, парното съответно на автомобила. Интересно много е продължението от тук нататък на самата компоновка на автомобила. Това тук са товарните отсеци, където са предназначени за разполагане на фотоволтаичната система и техните контролери. Трите зарядни зареждаме на 3 фази с общо около 10 кВт. Стандартно единствено една марка автомобили има по-мощно зарядно. Ние се борим да зареждаме през цялото време за около 8 часа през нощта, т.е. през възможно най-ефективните като потребление часови зони. Тук е разположена самата батерия, както виждате, ето вече тя е свързана, 60 кВт часа, съответно 270 клетки на 144 волта. Много интересно е окачването, както отпред, така и отзад. Много рядко може да се види в индустрията автомобилната с окачване Double Wishbone, горен-долен носач с Double Shock Absorbers, т.е. двойни амортисьори. Всички елементи са от съществуващи автомобили, изпитани, пробвани, тествани от нас преди това, за да нямаме абсолютно никакво време за проверка. Съответно модерна електрическа ръчна спирачка. Тук се намира диференциалът или скоростната кутия, електромоторът на автомобила. Това всъщност е целият задвижващ отсек. В момента работим по поставянето на полоските. Съответно, интересното е тук, че задните колеца са свързани с кормилната рейка, която, както виждате в момента, при завъртане на този временно поставен инструмент, съответно задния мост завива. Това нещо сме го предвидели като екстра за по-нататък, но в момента го интегрираме само като тестово. Съответно електромотор ще бъде разположен тук на този фланец и в синхрон с волана отпред при скорости на движение под 10 км в час. Тук ще има един сензор, който в момента интегрираме. При завъртане на волана съответно ще се завърта и задният мост. Тоест автомобилът ще може, понеже с 3 метра междуосово разстояние, ще може много лесно да завива, както вече показах. Съответно продължаваме с контроля на автомобила, багажното отделение. Тук е разположен Power модулът, който преди това разказвах за него и който всъщност задвижва целият автомобил от електрическа гледна точка. И съответно няколкото бушона ще бъдат разположени в това табълце, където свързват с Cloud системата и тя всъщност работи паралелно, когато всички други системи са изключени. Мога да ви разказвам още много, но да не бъдем дългословни. През следващите дни ще ви покажем вече автомобила завършен и пътуваш за Мюнхен. Благодаря много за вниманието, бъдете здрави и всичко най-хубаво от нас.